И така, хора, днес с Никола ще играем Gorilla Tag. Затова всички хора, когато играем тази игра, сме горили. Както виждате, играта е VR. Аз съм нуб. Никола ще ме научи. Какво става? Го тук. Така ще го уча, понеже нищо не разбира. И така абонирайте се и за двата канала, понеже ще има още видеа на каквито искате игри. Не забравяйте да коментирате какви игри искате още да играем заедно с Ивко, самички или да ги правим в нашите канали и на каква игра да бъде. Ще инсталираме, няма проблем, дори да не е в Roblox. Хора, ако искате да направим поредица на ето тая игра, защото е VR, както можете да видите се едно в реалния живот, можете, както каза Никола, да се абонирате за канала. Да напишете коментар, да напишете коментар, да правим ли още от тази поредица. И да лайквате видеото. Също така абонамента ви ще е с камбана. Трябва да е с камбана, защото може за да ви се изпращат нотификации, когато правим нови видеа. Да. Така, хора, може като ни станат малко по-развити каналите, ще правиме и лайвове. Дарем колко победители искаш да има? Минимум 5, максимум 8. Така, giveaway ще бъде от най-много 8 души. От най-много 8 души, най-малко 5 души. Така че избирам не най-добре от 5 до 10, така че избирам 5 души. 5 души ще спечелят със Ивко, ще изберем 5 души да играят заедно с нас Gorilla Tag. Или може и някаква друга игра? Може и някаква друга игра по ваш избор. Пишете вашия юзернейм и напишете каква игра искате да играем. Може Gorilla Tag, може всякаква игра, може Boxfruit, може Gorilla Garden, може някакви модед Gorilla Garden. Ваш избор е като цяло. Хора, гледайте какво е в дълбините. Иво, аз идвам пред тебе всъщност. Аз ще ударя. Че аз съм. То си едно телефон, стига си викал така, Така. Аз буквално скачам по водата и никакъв проблем. Тук има сумати водопади. Аз гличнах, брат. Не. Гличнал си. Хора, Ивко глична. Хора, моята видите корема. Ето няма друго измъкване, освен да лефтна. Брат, не левка, дай аз да те оправя. Просто пише. Да. Разпаун да се разпаун. Хора, Ивко се разпална, така че аз отивам, ще го чакам в плажа. Ще го чакам на плажа, така че мога да паузирам малко видеото. Понеже трябва да направя на Ивко пак да отиде в плажа, понеже нищо не знае. Аз вече знам пътя. Той го е научил. Добре. Сега ще си покажа юзернейма в играта, за да не може да напишете вашия и коя игра искате. Така и Ивко да си покаже неговия юзернейм. Така моя... Хора, аз вече съм на плажа. Това е юзернейма ми. Вие го видяхте. Ето това е моя.
ще го градя. Пише Trophies 200 Това е моя. Така. И така, продължаваме с видеото. Както ви казах, Аз сега мисля да се връщаме в джунглата, понеже е малко странно да си. хора, сега ще ви оградя моя юзернейм. Ето сега. Аз чакам Ивко в гората. Това не. Чакайте. Хора, ще правя лайфхак, докато Ивко дойде. Аре, хора, Ето това. според вас, понеже не съм много лоджи в Gorilla Tag, може ли ми обясните за какво се челят две дълги дъски? Ако знаете как се играе. Ако сте някакви продукт по-добре от нас. И вие може... Сега ще ви кажем името на играта, Gorilla Tag OG. Виждаме и други горилки, че е онлайн играта, Roblox в принцип си онлайн игра и затова е с интернет. Пак ако е самичък, е с без интернет. Хора, понеже има някои, които Anyone don't know English, I will speak one part what I know of English. What I know of English. Извинете, че говоря сега на английски, ама просто ме е малко по-лесно английски, защото съм почнала да уча от бебе. Okay, where is Ivko? Bro, where are you? Where are you? Иду на трамплина. You're coming, okay. You're coming on the trampoline. Guys, here is trophies. And we go to another door to get fun with Gorilla Tag game. And don't lose to go to have notifications for videos and comment your username to play with you together what game you want in Roblox or any other online game или някоя онлайн игра. Така мисля да спра малко с английски, защото някои българи може тук да не говорят английски, може някои малки да бъдат, да не разбират английски. Защото просто много ми се говореше английски, затова просто исках да поговоря малко английски. Хора, искам само да видите колко е уникална играта, брат. Супер реалистична. То нали за това VR? Да, и това има смисъл. Така искам да науча къде е учил този Ивко. Брат Ивко, къде си учил? Ето. Сега, ела, следвай ма мене. Следвай ма. Просто ме следват. Тук супер много горилки навидяха. Тук има още някакъв вид. Учил някакъв така. Просто. Не знаем защо. Не в това синото Ивко, просто ме следвай, че и аз малко се загубих тук. Мисълто не е много голямо пространството на гората. Не, аз паднах. Няма проблеми, така. Сплашена, брат. Между другото, горилките са малко крипи. Така отиваме в облаците.
Хора, тази игра е супер реалистична. Може да вълчури супер много. Тук буквално има А не, това не е лука. Просто ми се е сторено. Понеже играта е супер толкова е реалистична това VR. Аз буквално ще правя... Брат, мене ме изхвърля от мапа. Така, извинете, малко ще паузирам видеото. Брат, ти се изрази ми, паузираш 10 000 пъти видеото. Какво? Нищо. Какво? Не бе, кажи. После като паузирам видеото, и аз ще ти кажа. Абе, брат, аз го намерих. Че просто си взема. Ейт. Така, Ивко го намерихме. Така, Ивко е тук. Така, Ивко е тук отново. Хора, ние сме в Шанкитай. Така, Ивко не знам къде е отишъл. Чакай, what? Някакви групи там. Ай го и вълчам приво. Тук и... Ей. Коста, Коста е. Най-добре намерим някакво място, гочиме седим, да покажем какво още има в това. What? Аз паднах някъде. What? Yes. Гледай до това. What? Аз лечил? В смисъл, гледай какво става долу. Ето къде си паднала. What? Пичове, аз някъде отидох. Аз го виждам Ивко как пада. Ивко е тук само е. Видяхте ли? Не! Окей, идвам. Ивко падна някъде. Седвам. Сега Ивко идва, аз чам някъде се крия. Тук става перфектно за крайница. Брат, намери място да се върнем в обито. В гората. Гледай. Най-добре ние се връщаме, защото тук като гледам колко е голямо. Ако играем крайница, буквално... Да, брат, няма можем да намерим никой. Особено ако се крим. И плюс това ще се загубим. Аре, да ходим в лобито. Да, бе. Аз чем в газ стейншена. Така. Ивко, тук има люлки, брат. Поза мен е едната. Тук има люлки, бе. Заечи са. Почти всички са заечи. Да. Само някой... Изфири го соя. Бегай от тук, бе. Бягай. Това е моята люлчица. Аз я заплюх. Кажете... Не. Защо толкова черен той? Мъжни се, това е моята люлка. Ей! Кажете и. Така, хора, аз малко се гличнах тук като са лея. Брат, аз гледам назад и напред. И при мен е така. Така, Ивко, най-добре да се махаме. Ара сама не ме отете. Нела, ай си купим нещо от газ стейшена. Не бе, аз исках да кажа да сама не ме отете прокълначи люлки. Да. Дай си купя нещо от станция. То няма нищо, брат, не мога да се влиза, ма. Хайде се. What? Брат, ти ма гличнал е. Ама се оправи. Аре аз... Опа, без да искам от всех хлопца. What? Аз се глишнах. Защо? И аз излезнах точно в този момент. Айде да правим лао. Кой скачи първи победител? Ти. Брат, аз не мога да се кача. Как не мога да се качу, брат? Кайф, кой е тук? Чакай, искам да гледа как прави лао.
ако някой на първи път попада в канала, не забравяйте се абонирате с камбанката, за да имате нотификации. Така, аз мисля следващото място да е Doomsday. Понеже много малко пъти съм влизал там. И в Колорад, тук сме. да, аз се кача просто. Виж как се качваш. Тръгваш напред и почваш да скачаш като луд. Че малко. И аз викам още да не влизаме, да изчакаме Ивко. Чакайте, кора ще оправя Ивко се. Глей се. Така Ивко е тук, понеже му помогна. Бразилска магия, покажи се. Така, Да. вече сме тук в някакво мистериозно място, някакво НЛО тук е паднало. Аз ще имам при НЛО-то, брат, нека ще. Брат, къде? Това не е НЛО, брат, това е кола. Тук мога да подкарам. Тя е разджасала. Каква е тази жигула, бе? Аз тук правя хоп и са катера по сградите. Апа! Ей, Аз катера по сградите. че. Някакъв мандиония, ма не искам. Аз ще бъда горила, ще бъда луда горила. ще бъде Буда. What? Чакай, това трябва да се кача отгоре, трябва просто да се кача отгоре. Аз катера като някакъв Спайдермен, бе. Супер бързо. Брат, ние сме бахти бързите горили. Това не виж. Брат. Брат, толкова бързо, че паднах. Това е проблема. Бърз. Брат, стига, сам падам. Що си не мога. Трябва да се научиш да играеш Gorilla Tag. Аз как те научи да играеш Wolfroid Gorilla Tag? Най-накрая. Ми качи се. Гледай аз как съм скачка. Чакай. Яко. Така и дай се обърнем да видя кой е зад мене. Ивко е зад мене. Ивко! Ние сме на супер високото. Не мога да се. Аз не ще направя. Още някой дойде от... Копирач, що не копираш, бе? Не, бе, той просто пича се влиза. Всички хора тук. Тая игра е супер игра. Веро, брат. Скачаме. Оставете за един лайк. Скачаме. Чакайте. Давам ви време, хора. 5, 4, 3, 2, 1. Абонирайте се! Също се абонирайте за двата канала с камбанката, за да има нотификации за видеята ни. И скачаме на 3, 1, 2, 3. Скачаме. Аз тук само малко просто се оправям супер лесно. Брат, ти в кой гледа, аз по-правя тук. Аз пак се качвам. И аз, брат, това е най-забавното. Това е много яко. Аз качвам без проблеми с 100 км в час, катера с 100 км в час. Ти как падаш, бе? То е невъзможно да паднеш. Хора, само искам да кажа, играта е малко бъгава, но няма проблеми. Не, изобщо не е бъгава. На тебе телефона, че е просто много бъгав, защото имаш повече игри от мен. Това е проблема. Разбираш? Добре. Брат, качвай се, аз те гледам отдолу. Отгоре. Пак. Хора, стопираме видеото. И то. Хора, Така, аз съм Приво. Чам Приво. Коратител какво става? Тук
тук съм скачал Костера Горила Кинга. Але не съм баш Горила Кинга. Ма съм полу Горила Кинг. Горила Кинг Джуниор. Така. Gorilla King of the Wild Hop. Кой е това на петата? Това е много маска да се щупи. Мене петата, знаеш ли? Паркур траса има тук, хора. Така, хора. Падате на една къща, след това скачате на трамплина и Абе, че къде си, бе? идвате на парзалката. Ай, скачам. Айде! Щупих си кокаличе. Иво. Брат, колко горилки има тук? Йой, какво става, братар, бе? Айде. Не, накрая дойде. Ай, сега Брат, кой се е кръстил Сигма Бой? Който не е Сигма, очевидно. А пак трябва да се катерим, окей. За да се качим отново, да, то това е. На мене ми е супер лесно, ама на Ивко не. Ивко, защо че е труден лаухопа? Ивко, това е лесно, Ивко. Сега просто. Сега се кача. Ало, аз падам супер бърз съм, човек. Але. Чай. Ура! Хора, никой олигофрен няма да като мене, брат, да се тегли 1000 игри на един телефон, брат. И друго, никой олигофрен като мене, не съм олигофрен, никой олигофрен няма да се катери като мене по ъгъла. Така, аз тук съм с тролфейса, не знам защо се е кръстил така, аз просто му дадох рандъм име. Да не се чуди по име. Някакъв маджуна. Добре, брат, аз се покатерих по една сграда с помощта на лаухоп. Брат, тук има корабокруширал самолет. О, може. Окей, брат, аз чакам ей тук отгоре. Коста, бе, Озака 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0. 7, 8, 9, 0. Тогава 0. Кибиди баби бидет. Абе, брат! Аре на бас, който се изкачи на ей та голяма сграда с лаухоп, първи печели. Тачи много ясно, брат. Аз не съм лаухопа. Аре, ще се пробвам. Не! Паднах, защото се опитах да се кача на едно място. Аз качвам без проблеми. Скибиди. Брат Ивко, без проблеми се качих. Скибиди. Скибиди. Хора! Аз май виждам там нещо. Те имаше далекоглед. 3, 2, 1. Брат, аз видях една точка как пада. Аз съм на толкова високо, че за мен си точка. Хора, ще правя нещо рискувано. Да скача, да правя лаухоп, въпреки че мога да се прибия за жестоко. И плюс това тук няма болница и ако трябва да носи. Абе, хора, аз правя тук супер лаухоп. Щупих си краката. Айде, Ивко, брат, сега идва момента скоча и аз. Не, шегувам се.
Така. Тук се вижда целият разрушен град, то нищо не е останало. Няколко сгради тук са останали. Чева. А искаш да кача до мене, при мене. Ред, кажи да или не. Искам да. Така сега Ивко ще го качи отгоре, понеже той, да знаете, не е много добър в лаухопа. Затова аз скачвам. Ивко просто се качва. Благодарение на мен, без проблеми. Така вече си на... Така ще се обърна и виждаме. Никола, дай ти кажа едно нещо. Дай пак да се оградиме това имената и да... За да могат хората си напишат на бележка, да ги помнят, ако искат. Така хора, ето го юзернейма ми. Опа, извинете, не стана този път. Ето сега... го юзернейм. Сега хора, аз ще се оградя юзернейма. Ето. И сега се огражда юзернейма с къвцат рандъм. Ето. Ай! За малко да падна, за малко ще щупя краката. Въпреки, че нямам такива. Брат, ти нямаш крака, че ходиш на ръце. И така. Ето го моя юзернейм. Пишете хубаво. Пишете се на бележките. Гледайте хубаво юзернейма. Даже мога да кача на публикация това име. И ще видим. Чао, брат Ивко. Чао, Ивко. Ха-ха, това нашла. Така, ето хора, пишете на бележката и този път наистина се закриваме юзернейма и е така. Този път наистина се хвърли. Ивко. Окей. Да, ще наносиш. Абе, що се хвърли? Много брат. Спокойно, аз оцелях. Ама да се връщаме в гората, викам аз. Амаре. Така е, брат, аз вече почти съм там. Айде, брат, аз се връщам в гората съм вече. Така ще ми липсва и там да сме отгоре на сградата. Така. Виждаме Ивко тук. Старат. Хора, кърка, щастя и хора, ако си мислите, защо сме толкова грозни всички, които играем тази игра, ние сме горили. Това е. Просто играта е така. Аз ще се опитам да си направя такъв файлата. Не, всъщност аз ще играя. Не, ще си купувам аватар, дете. Ала, Иво. Очи го бичове! Бе, брат, пичовете просто играят. Брат, аз тук ще съм с лаухоп. То тук не че е с лаухопам. Така. Че, аз знам къде е. Е, тук отгоре, нали? Чакай, стоп! Обърни се. И скачи. Да, брат, влизам. Аре, аз влизам. Така. Ей, тук горили много. Така, тук ще мина първо с лаухоп, за да видят хората, че съм добър. Така. Лаухоп с ръце, понеже нямам крака. Паднах от каньона.
Така хора, аз тук паднах, трябва да редетна театъра. Ивко ще се видим в... тук в Форест. Редетни са и че. Ивко was just dead. Така хора, аз сега чувам да видя да отида при Ивко. Някакъв тук само е писал. Някакъв е написал Fly High. Друг е написал Лечи. Здравей. Вой, брат. Кой иска да играе мини-игри? Кой иска да играе мини-игри? Кой иска да играе мини-игри? Искаш да играем мини-игри. Абе, защо му е наложено да играем мини-игри? Просто го види, то лепкам. Така, предпочитам на Ивко да дойде. Така, аз ще ви заведа. Вие може да изчакате. Хора, вече видеото е 36 минути и 43 секунди. 40 и 50. Времето вече мина. Така. И Ивко е тук пред вратата, аз влизам. Ивко да излиза, да влиза, да прави. Chicken jock. Така, брат, Ивко. Ела тук ела и двамата да запомним, че и тук Фейта Миша Дупка ни е пътя отново към гората. Нека да разгледаме тук. Аз разчитам на теб, защото ти имаш повече ум. Тук има някакви аксесуари. О, брат. Има аксесуари, О, мага. Не бе, сериозно, много очень. О, аз се взема и това. О, и мене много ма кефи. Сериозно. А се взех аз. Да, бе, взе си. Виж, ама да ме видиш. Чакай, къде си? Давай, взе. Да. Взех се. Бе, колко съм готина. Джимпинг джак. Аз съм си взела и такова. Ама виж ма мене. Те очила са яки, бро. Аз слагам и слушалки, дай сега виж. Ама аз си взех и слушалки. Така, хора, вече сме еднакви квадратче, ама това не си е сложил слушалки. Така вече си. И отиваме на някъде да правим пълен хаос. Така, тук това вече е тотална бездна, няма нищо, бакрумите има само. Тук са бакрумите. Буквално хора няма влезем в бакрумс. Така, в града е супер готино, супер развито. Ама в Бау! Просто колко готини е тук неща може да има. Абе, брат, аз намерих вече база. Лей, каква е готина. Като загори листа. Това е моето легло. Не. Това е моето легло. Това е твоето. Не, това е по-скоро моето. Учи не е това. Всъщност не. Това е. Добре, аз запомня това. Така. Ми се ръцете в кенефа, брат. Къде е кенеф, бе? Ей, тук, бе. Да. Изтрах се, след това си измие ръцете в него. Хопа! Сега да лягаме да спим, брат. Хора, тук, както виждате, си прекарваме чудесно. Хора, ние си прекарваме си чудесно, вече се наспахме. Дай сега за година да учим на туалетна. Аз тук ще седя да налиям. Може чието звуците от туалетната е тук, от тази мина и имаме яко разстройство, защото само месо ядохме. Готов ли си? Лейдо. Аз отивам. Брат, дай ли сега си да пушим туалетната?
бе, какво разкръчи хвана, бе, изядваме 2 свински бучета. Даже и накрая леко тръснах. Аре, бе, бъри купи нещо от Темо, брат, аз имам да работя. Къде е Тему, бе? Не. Аз отивам на Тему, наистина, бе. Абе, брат, много е малко това Сичи. Много е малък града. Защото няма нищо в него. Да, но поне е по-яко от някаква тъпа гора. Ей, от брата, аз тук почвам. Ай, какво правиш тук, бе? Това е нашата къща, това е нашата къща. Да не питаш не, иначе ще се обаждам на полицията. Това сигурно няма. Чек! Кой е влизал? Един Марел. Сега ще му пребия. Аз ще го багна, ще го репортна. Абе, че какво правиш тук, бе? О, брат, намери 100 пъти по-хубав дом. И 100 пъти по-хубава туалетна, гледай. Ама добре, тук вече не ще живеем. А поя се заплюваме това легло. Аз заплюваме и това. Ей, ти си хитрец! Аз да спя до туалетната. Не! Това е моето място, бе, бери от тук. Така хора, стопирам видеото. Всичко е моето. Да. Само леглото е. Абе, туалетната е наша, само леглото. Брат, аз ако не съм на туалетна, къде си ходя нуждите, бе? Хора, това ще го мютнем. И другите неща. Дет бяха глупости, дет говорихме за туалетната. Абе, туалетната се купих от Тимо. Брат, намерихме тук казанчета. Не казанчета, ама такива бурета. Никога точно до нашата къща има друга къща, дете само от туалетни. Абе, брат, аз вече станах богат от работата, много парички изкарват, много пара изкарват. Аз отивам да... Брат, Много пара изкарват. ние трябва да бачкаме, брат, защото ако живееме в някаква тъпа колиба, коша... Чакай, брат, искам сега, ама видиш какво си купих от Чимо. Гледай, брат. Само ела просто да ма видиш какво става при мен. Къде? Къде си, бе? Брат, как излезеш от тази дупка, бе? Чакай, бе. Ай. Не си тук, бе. Че, да се телепортна при тебе, бе. Че, телепортвам се, де. Тук има много туалетни, бе, брат. Брат, колко хора... Ето. Телепортвам. Просто разпавам. Не. Просто разпавам. Така, хора, ние вече тръгваме към 1 час видео. Така че няма още да свършваме, ще е към още 6 минутки до 50 минутки. Така. Никола, идвам при теб. Така Евко идва в Сичи. Аз ще го заведа и в програмата. Позволи на мен, позволи. Окей. Така, хора, Ивко идва. Хора, ако се чудите... Така, може да ме видите мене, аз колко богато изглеждам. Колко съм богат. Още малко ще стане 1 час видеото. Оно, батко! Така, Евко прави, че прилича на някаква бейзи горилка, така че ела си чейниш аватара тук, аз тук работя. Мога да си чейнваш каквото искаш от тая секция за главата и лицето. И тук аксесуари,
Сега вече пак сме братя. Ама ти малко по-различен. Така, двамата вече сме богати, работихме много. Сега е време отново да работим. Хора, Да изкараме още пари. ако се чудите, не сме безработни и работим. Брат. Ама гледай каква къща, бе, брат. Близо до работата е там. Не, онова място е светло. Тук виж, ще има и пажина, брат. О, what? Гледай какво има вътре, бе. Тук в другите ни къщи. Да, видя. Минало. Има камера. Не. Гледай, бре. Това не е камера, бе, това е прилеп. Прилеп или каквото и да е. Айде да си ходим в къщата. Абе, ние имаме 4 къщи. Тук има само едно легло, няма стане. На нас не трябва 2 легла, не едно. 2 легла и двамата спим, батко. Абе, по един апартамент за всеки. Иначе да. Заплювам този апартамент, защото има готина туалета. Те са еднакви. Ай, сега да... Аз не съм пуснал. Съм стопирал. Ай, сега да спим. Ай, спим. По един апартамент за всеки. Мале хора, аз се успях, бе, брат. Никола сега ходи до туалетна. Аз се учам. Хора, учам до туалетната. Моята нужда беше по-малка, както видяхте. Костел. Най-накрая, мале... Най-накрая, бро. Мале, един час... Ай, сега да работиме. Един мой приятел се джойна! Годжо се джойна. Годжо се джойна с мене. Брат, аз стоям при него. Не, базикам се, идвам при него. Ще стоя при тебе. Годжо не... Том е един от тами приятели. Той от Австралия. На 13 години. Аз учам да бачкам. Върви да бачкаш. Това е моят бизнес, бе! Нали сме братя? Трябва да работим в едно и също място. Ти върви на горния етаж. Долния... Има горен етаж. Да, бе, има 3 етажа. И Годжо ще работи на 3-я. Назовете нещо, което не е прието да се носи на погребение, дори да е черно. Сега ще напиша на Годжо. Сатур Годжо we my friends are on the city. Сатур Годжо with my friends are on the city. Сатур Годжо с моят приятел сме в града. Никола? Арио. Годжо. Как да се качи на втория етаж, бе, брат? Виж! Абе. Че май наистина съм. Виж. No, батко. Ама на шматко. То така каза да умра.